Здравейте в моя канал Learn with Ajer. Днес ще ви покажа как да си изтеглим Scratch 3. Преди това, абонирайте се за моя канал, като щракнете камбанката и харесайте видеото. Първа стъпка. Отваряме Google. След което в полето пишем Download Scratch 3. Влизаме в страницата. Натискаме бутон Direct и Download. Файлът се сваля в папката Изтеглени файлове. След като се изтегли инсталационния файл, кликваме два пъти върху него. След това натискаме бутон Run и почва инсталация. След което се инсталира. Като се инсталира, натискаме бутон Finish. Появява се иконата на Scratch на десктопа и се стартира приложението. Чао, чао и до следващия път!